Ей, майка ти А, ти как? Вторя там утёк. Не можеш ги излежа, бе? Изчезнете, бе! Айде, ще пием шо. Тък му ще надъхва, да. Има хора, ще Фен група! Размахайте флаговете да се надъхват тези сумчета. Златио, ако стана, има ли боя по мантинелата? Трябва да има. Няма? професионалист си бабите. Значи... Тя мантинелата е гъвкава. Коптера ще ги пръсне. Крийте се в град! Що ще пръсни? Снимай ги, снимай. Бой! Бой! Айде! Явно има някой нататък. Там ги паща. Сега гледаш хеликоптера. Ей, тези за една страна тук. Не мога ли го направя? Да изпиш за воля? Моля, яко става. Аз съм гледал хеликоптера, сега ще го взимат. Колко часа? Още втората нула мина трябва да тръгва. Трябва вече да се пуска. Така наречения льоп. Гледай, иди. Иди! Той спирачките му ли са? От Ямболк, момчета, кажете като има проблем, какъв е сигнал? Трикъл си три дълги! Същия, охо, те. Някой изгоря! Познал ли? Момчето. Лёп, Лили, лёп! Спокойно, аз сам се подпирам. Не разчитам изобщо на него. Дай! Приготвяй се. Кой го пусна, бе, да? Направо не мога ги видя. То дръжта камера от тука. Или заредете апаратите. Що ти гледа? Ето! Утре! Той на тренировките те го взима. Аз писменно го знам, но не. Ще му пишеш. Освен да се пише. Той ще иска устно. Това бой да иска и изотзад, ама. Що забрави станцията? Утре през пътя! Кой ще го карат утре? Да. Кроме това ще сляза да се цъкнем да... Обичам жена му да ме съобщава. Трябва да мирим някой хубав завой, там моста, където имаме. Къде има място, Динко, първо? Защото всичко... Бел Микени от и слиза да... Голяма дупка е, въртле, бас Форда го няма. Чува само. Там има на пещера, къде се хвърли нагоре. С едни условия. Да, бе, всеки вика, че хубави завоите там. Аре. Снимам, бе, от 30 секунди. Дай! Можел, а? Можел. Иди споко.
Ще е голямо е. Второто миналнико са смели, да ще изкараме при този кодой, ми каже, ще му избухам един. Свежа си ли престиж? Свежа си. Криза! Марине. Идва по почтата. Не по склона, че ще падна долу за нея. По почтата идва. Гледай да порасне. То ще дай един липхер от свежестта. Слушай, баба, Има и престиж. агрегатчето ми не работи, за да омекват. Затопля ги до микроволнова Къде вода. ги държиш? Дай, бе? дай. Приготви се за. Не, Марине. Форда. Като крум минава. Жени помляно преди. Айде, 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 айде! Браво, бе! Само майка му го знае. Майка му сега си го се радва. Нещо много лаба от дъм. Бе. Още един. Ясен. Ясен. Най-големия! Остава мачка! Как 2 минути? 30 минути пише, в един момент угасна фотоапарата. Именно, фотоапаратът ти гара. Като льоп си, майките си. Поръчай да му мантинела. Дай да бъде хубаво, да те ще снимат. Не, бе, Няма, Марино. Пак си там. между другото, като свина стенбайта, да, 30 минути, ама като не да снимаш. Тък му така не да натискам спусъка и как угасна. Изписа батерия Хикс. Той то още вчера те кара. Мантинелата е така човек. Ще пази със себе си. Те с баси безсмъртните, човек. Няма такива хора. Край, другия. Хайде! И следващия.
Баси задница. Нацепена. Знаеш що тя? Айде! Дай му газа! Майко! То снима ли го е? Ще е малко от ръст. Той ми свири 10 секунди преди да дойде. Той го чува явно по-, защото не го подходи. Катя полека. Баси по времето, брат. Значи някой готин човек е да. Подрани, май. Да, на 10 секунди по-рано. Тия тъмън, тия се оправят най-едно. Еба, мама е кола, братели! Имам го! Дай! Световен шампион. И свободно. Аз ще направи някакво делато. Той без малко да го изтърве, видя ли си? Той Пежо как да ми го завърти тук? Не може. Да досъбори цялата, то ще бъде свиралил си цялата долу. Гледай спирачки, брато, направо спря.